Така, здравейте, приятели! Значи, искам да покажа, продавам едно CarPlay-че. Ето го, CarPlay, чисто ново, към него с дистанционно. Ето, сега ще го отвориме. Нали? Кабела е тук. Ето го самото CarPlay-че. Вадиме го. Малко ми е трудно, защото другата ръка снимам. Ето какво пише. Ето го самото CarPlay-че. Ето го отзад. 128 гигабайта. Най-голямата. Това му е вътрешната памет. 128 гигабайта. Най-голямата. Има го и с 64, има го и с 32 гигабайта. Тази е 128-ца. Това му е вътрешната памет. Ето така изглежда. От едната страна имаш USB, един изход и HDMI. От другата страна имаш Type-C. Така, това CarPlay-че се включва към ето такава мултимедия, поне моята е такава. Сега може би на другите е различна, но работи само към оригинални такива мултимедии, може би на леки автомобили, които имат, нали, Android Auto и са може би след 2021 година. Нали. Само към такива мултимедии работи. То вътре в описанието, тук вътре има книжка, си го пише. Работи безотказно и работи. Целта му е, като го включиш, сега ще го включиме, да ти направи мултимедията, ти я прави Android. Android 11 му е с Android 11 самото CarPlay-че. Сега ще го включиме да видите как работи, да демонстрираме. Работи безотказно. Пак казвам, към него има дистанционно. Ето го дистанционното. Това му е кутийката на дистанционното. Пликчето. Ето го самото дистанционно. С две батерийки работи, нали, отзад. Сега в момента не съм сложил батерийки, но работи. Дистанционното работи както на кола, така и на телевизор. Защото това CarPlay-че от тази страна, където е USB-то, има и HDMI кабел. Значи, ако имаш смарт телевизор вкъщи, който е смарт, но не е Android, с това CarPlay-че, чрез HDMI кабела, си го включваш и можеш да си направиш и телевизора Android. Но предимно е за кола. Поне аз го закупих съвсем скоро, може би преди 3-4 дена дойде, за кола. Предимно за кола. Пробвах го само чисто любопитство към телевизора и предимно го използвам за кола. Сега ще го включиме да видите как работи. Само секунда да вземем кабела. Извинявам се, че така, ама с една ръка малко трудно става. Така, сега включваме кабела в USB-то. Сега ще включим мултимедията. Сега си работи радиото. Така, в момента, в който включиме картблокчето към Type-C-то, нали, само секунда, че ми е трудно. Ето, то светка в червено, виждате. И сега ще зареди на мултимедията и ти я прави Android. Това, което го имаш на телефона, де-факто. Ето Android 11. Това, което го имаш на телефона, вече го имаш и на мултимедия. Ето сега ще зареди.
Тук му даваме Accept и ето, готово. Това ти е мултимедията, ти става Android. Сега, това ти е вътрешната памет. Ето, аз съм си свалил примерно музика. Ето, сега ще демонстрираме как работи. Натискаме. Така. Спираме. Връщаме се назад. Отиваме. Даваме видео, може да си гледаш филми, клипове, каквото си сложил, примерно. Може да се вържи с Bluetooth и да директно от телефона да предава, но това е просто демонстрирам вътрешната памет. Сега ще дръпна малко, че тук има видеа, които не трябва да се виждат. Ето сега пускаме един любим мой филм. Един от любимите. Превъртаме малко, за да не го чакаме. Ето. Мисля, че всеки знае кой е този филм. Жълти субтитри. Това зависи как си го направил. Гледаш си филм, докато си караш, примерно, или докато си спрял някъде. Препоръчително е да си спрял, когато гледаш такова нещо. Може да гледаш онлайн телевизия. Така. Спираме го това. Медията. Така. И сега тук са и другите приложения. Нали? Ето, това са част от вградените. Ето още от вградените. Чукаме YouTube. Разбира се, пуснал съм му интернет от моите мобилни данни, съм споделил към самото CarPlay-че. И имаш интернет онлайн на самото на самата мултимедия. Работи всичко по него работи безотказно. И ако си имаш профил в Google, всичко си ти работи. Навигации, Waze, Google карти, там каквото искаш, всичко работи. Сега тук излизаме така, така. Връщаме се, отиваме на другите приложения. Ето ти картите. Ето го и EON. Ще кажа и за EON. Ето тук съм си инсталирал, нали, Waze, TikTok, Synoptic, почтата, Translator и кой какво онлайн радио, кой каквото иска, това си инсталира, нали? Ето. Facebook, каквото искаш. Работи, CarPlay-чето работи наистина уникално. Сега, аз единственото, което заради това го пускам на пазара, иначе съм много доволен, единственото, което не работи, това е EON. EON, явно Viva.com са си го заключили, на телефона ми работи перфектно приложението, но тук на CarPlay не ще. Явно инсталира се, ето инсталирано е, отваряме го. Обаче ето сега ще изпише, че не работи на други устройства. Ето. Аз предимно заради това го взех, за да мога да гледам телевизия. Но работи с приложението на Bluesat.com, приложението на A1, но с EON не работи. Което мен е много яд, защото като изключиме този EON, всичко работи перфектно по него. Просто ти става цялата мултимедия, ти става Android. Работи и с iPhone, така че няма проблем.
защото аз в момента вързано е към моя телефон. Моят телефон е Samsung, така че работи и с iPhone. Няма проблем. Това е по CarPlay-чето. Другото нещо, което трябва да се знае, нали, то е включено към USB в колата. И сега тук, където е USB-то, неговия изход, може да си включиш друг USB кабел, с който да си зареждаш телефона. През него, нали, защото там имам само един USB изход. И тук през него си включвам кабелче и си пускам да си зареждам телефона, нали, примерно. Иначе, ако не е включено, си го зареждам, нали, оттам телефона. CarPlay работи перфектно. Без никакви забележки. Всичко, което имаш ли телефон, т.е. не телефон, ами акаунт в Google, си инсталираш всякакви приложения, само му пускаш интернет от телефона и си инсталираш всякакви приложения, каквото ти е кеф. Единственото не работи е она. Иначе всичко друго си работи. Имаш и Android Auto да ти работи, и филм да гледаш, и телефон, контакти, всичко. Няма нещо, което да не работи. С дистанционното към него, с най-голямата памет, на която се предлага на пазара, съм го пуснал да се продава. Така че, който има желание, който иска да си направи мултимедията Android, който, на който не му трябва EON, може да ми се обади. Цената е 300 лева. Така че, ако някой реши, само да направя тук две снимки, да се види, че, нали, може да си инсталираш и Facebook и всичко, каквото ти е кеф, това си инсталираш. Така че, това е от мене. Ако искате, който има желание, може да дойде и да си го вземе. Това е приятен ден на всички.